Здравейте! Днес ще ви покажа слабмейла ми от Антони Йорданов, който също има канал, но ще го покажа разопакован. Той беше опакован, но клипа се изтри. Сега ще ви покажа само продуктите. Така изглежда кутията. Така, първото нещо, който отворих, беше ето този маркер. Той пише, кутията е много сладка от тази страна. Той пише ето така, сега ще ви покажа. Опс. Много готино. Нещо като ярко, но не толкова ярко оранжево. Същото нещо, което бях отворила, беше този тънкописец, черен. Айде бе! И тук също ще покажа. Пише. Момент. С нови епизоди на Рай и големия свят. Те ще бъдат всъщност нищо не се е променило. Ето. Александра, моето име. Какво беше Александра? Него снега, ама ти път са вече не се помня. Извинете. Много добре стига, мамо. Извинете, това е майка ми. Ти записваш ли? Да, записвам, мамо. Да, така пише. Третото нещо, което бях отворила, беше балон, след този балон. В момента сега ще го покажа. Надут. Да, така изглежда балон с надут. Да. Другото нещо, което бях отворила, беше ето това, което ми каза, че е късметлийско камъче. Много е сладко. Стъклено. Упаковките бяха много готини. Даже сега може и в кожа да обръкам да го покажа. Другото нещо беше ето тази свещичка, която е ароматна. Да, която е ароматна. И мирише на ванилия, нещо от този сорт. Много е хубаво. Другото беше ето този гланц на AD Cosmetics. Абе, цвета малко като за устните. Сега ще я покажа. Суперстар. Извинете, че спея, просто пристрастяващо. И предпоследното нещо е това, което ми е едно от любимите. Много ви харесвам, че не е такова момиченце. Освен това са много дребнички. Това са много сладички. Ето тук така. Тук така. Значи момиче са много дребнички. Кърпичките много сладички. Тъй мейкички. И това ми е много странно. Май не е любимото, защото не са сладки. Предпоследното нещо е този лак. Който е, може да се вижда леко златно, но е нещо между кафяво, блестящо кафяво. И да. А последното нещо е този сапун, който сега ще го отворя и искам да го видя. То мирише на цветя. Много е готин. Сега ще го направя. Това беше от мен. Това хубаво, че съм ви харесал. Чао!